В света има много религии. Има християнство, има будизъм, има индуизъм, има шинтоизъм, има хиндуизъм, има бахайство и другото е, че има хора, които вярват в природата. Исляма означава откровение. А християнството? Християнството е най-голямата религия в света. Дели се на Бог Отец, Светия Дух и Син Отец. За сега има някакви белези за идването на Исус Христос, но не може да се каже. В Библията пише, че Исус Христос, когато дойде, ще съди мъртви и живи. И другото е, че този, който има прекалено много грехове на този свят, ще бъде изгорен. Но той ще изгори и дявола. Другото, което е, че християнство означава спасение, а Исус означава Месия, а Христос означава спасение. Религиите са измислени човек за да вярва и да има нещо, което да го крепи. Другото, което е според християнството, не трябва да убиваш, не трябва да крадеш, не трябва да пушиш цигари и другото е, че не трябва да пиеш, не трябва да вярваш в гадатели и не трябва да правиш секс. И трябва да вярваш в Господ и да се молиш и да му се подчиняваш.